Цялата ми коса е в това състояние. Косопада ми е продължителен, упорит. Тук по този дарствен вал протича високочастотен ток, синтезира малки дози озон в съприкосновение с кожата. Всъщност аз ще го използвам за скалпа си. Ето, мисля, че се вижда червената светлина, която се генерира. Малки дози озон всъщност се отделят при нанасянето. Не се задържа на едно място, в никакъв случай. Процедурата трябва между 3 и 5 минути. В никакъв случай не трябва да използвате най-високата степен. Ето, от тук се регулира. Ето, чува се едно специфично пращене, ето, и святкане. Това стимулира микроциркулацията на скалпа. Смятам, че това ще допринесе за по-доброто състояние на накосването на новата коса, стимулиране на растежа. Абонирайте се за канала ми и ще видите прогреса.